Станимира Петрова, здравей. За мен е огромно удоволствие да ми гостуваш. За мен също. От много време се опитвам да те докарам до офиса да говорим. Да, радвам се, че сега вече си тук, че имаш време. Да. Как си? Добре. Добре съм. Починахме малко и наново почваме. След турнир Странджа. Странджата вече ти стана абонаментен турнир за тебе. Там общо взето нямаш пропуск. Ами да, имам всъщност само един пропуск. 2020 година бях болна и доктора ми забрани да играя, прекрати ми състезанието. Иначе да, нямам пропуск. Даже не знам някой път, ако се случи да загубя на Странджа, да не взема златен медал, сигурно ще го преживея доста тежко, защото не съм свикнала. Как го усети ти турнира и защо изглеждаше толкова лесно? Коя ти беше най-трудната съперничка? Със сигурност не е била на финала. Лесно? Не бих казала лесно. Много труден турнир. Всичките бяха добри състезателки. Правиш го да изглежда лесно. Вече как? Ти, само ти си знаеш. Да, има си винаги напрежение. Дори първата среща играх с момиче, което 3 спаринга правихме преди това. Което беше доста добре, че опознахме. Аз знаех, че то няма какво да се случи. Единството, което може да се случи, е примерно да изпусна един или два удара. Аз бях сигурна в победата на 100%, но излизаш и пак си притеснен. И си притеснен да не се изложиш. Всъщност на мен основните ми страхове е това да не би да загуба, да се изложа. Аз нямам страх от самия бой и дали ще получа удар или дали ще стане нещо, а по-скоро да не се изложа и да разочаровам хората, които това държат. Винаги ми е било много интересно. Още в началото си нарушаваме сценария, но казваш, че всъщност какво успяваш да осмислиш? Продължава да тече мисълта ти и докато се биеш, въпреки че се опиташ да реагираш първосигнално спрямо това, което виждаш, но не, какво мислиш през това време? Опитваш ли се да си изчистиш съзнанието от всичко друго и да гледаш само срещата? Как успяваш да го направиш това? Ми концентрирам се и върху противника. Въобщето повечето пъти успявам, но си минават и мисли. Особено в почивката, като треньора казва. Примерно с рускинята на полуфинала, треньорите казаха, че втория рунд ми дават загуба. Мисля, че 3 на 2 гласа или нещо. Втория рунд всъщност губя. И тогава си спомням, че си казах, тук пред България да загубя няма как да стане. Излизам 3 минути последни имам, трябва да изям тази рускиня, няма как да стане да загубя тук. И всъщност някой път да, може би си говоря някой път. Когато съм по-спокойна и мисълта ми тече, когато не съм, тогава няма мисъл. А успяваш ли да приемеш информацията, която ти се казва на паузите? Успяваш ли да я осмислиш или... Защото и преди това си говорихме, че първото, което човек си мисли между рундовете, е да събере малко въздух, ако трябва да отпие от водата или да се възстановиш, да може да започнем пак от начало. Ами понякога успявам. Понякога дори разбирам, че те са ми говорили нещо, което аз дори не съм го чула. Всъщност някой път съм толкова амбицирана и, както треньора каза, аз те познавам по погледа. Ако ти стане неадекватен, значи си много концентрирана, въобще не ме чуваш, не ме отразяваш. И всъщност, може би ги чувам понякога, понякога не. Питам те, защото понякога е трудно за хората да се поставят на ваше място. Те виждат само срещата в чисто спортния характер, но... Една такава среща, това не означава, че ти през това време си спираш жизнените функции, не спираш, но степента на концентрация може би е това вече, което отличава големите спортисти с тези, които те първа започват, които още опитват почвата, не могат да изключват по такъв начин, не могат да се концентрират до такава степен. Еми аз успявам, може би не винаги. Но като цяло успявам и то дори не е само трите рунда, в които сме на ринга. Концентрацията, тя е доста преди това. Примерно поне един час или час и половина, общо взето спирам телефона и спирам да говоря с който и да е. Не искам да ме разсейват. И само си мисля за срещата, за това как ще премине, как ще се представя тактиката, която сме говорили с треньора. И всъщност, общо взето, последните часове преди срещата си общувам основно само с треньора. Сега напипваш една много чувствителна тема, много интересна тема, особено зад океана в Щатите. Там имат специални, може би и в Европа има, но не съм чак толкова запознат, но в Щатите имат специални спортни психолози, които се грижат за настройката ти преди конкретното първенство, преди конкретното състезание. И голяма част от тях препоръчват визуализацията, точно това, което ти казваш. Да си представиш как минава срещата, да си представиш твоите силни, но и твоите слаби страни и къде съперника може да се възползва. Тоест визуализацията, начина да го минеш преди всъщност да е минало, първо в съзнанието си, се счита за нещо
за способност, която може да се развива. Не, да, аз го правя много често, но всъщност го правя вечер. Когато легна, преди да заспя, си представям противника, представям си срещата, представям си как ще играя. Винаги си го представям малко повече от това, което всъщност се случва. Тоест, си го представям перфектното. Тоест, моето мечтано нещо, което искам да се случи. Там и нокаути правя тогава, но те не се случват. Но да, определено визуализирам противниците вечер преди да легна. Как успяваш да съчетаваш сега, при положение, че го казваш, че дори преди да заспиш и ти през цялото време мислиш само за бокса, само за спорта. До каква степен хората не оценяват, че вие жертвате огромна част от личния си живот? Тоест в един момент човек спира се спорта и едва ли не трябва да започва от начало с личния си живот, защото през това време не е можел да го съчетава. Така ли стоят наистина нещата? Да, значи според мен е човек, който не е бил професионален спортист, всъщност изобщо не може да си представи. Тоест, през какво минаваме и какво време отделяме и изобщо от какво се лишаваме. Както баба ми казва, ей, баба, много ти е хубава професията. Вика, два пъти отиваш в залата по за час и половина. Два и това е, ти работиш по 4-6 часа на ден. Викам, да, баба, ела да го направиш ти. Всъщност, те не осъзнават времето между тренировките, че ти трябва да възстановиш, трябва да починеш, ти ставаш асоциален. Не можеш да излизаш с други, с приятели. Изобщо социалността е много на заден план и е наистина изключително голямо лишение. Бих казала най-голямото, което за мен е най-неприятното. Другото, което е, спираш със спорта. Цял живот си бил само в залата, тренирал си. Спираш примерно на 35-40 години, нямаш един ден трудов стаж. Също аз съм благодарна на Българска армия, че съм към тях и понеже имам трудов стаж, защото реално всички тези години ти се отдаваш и всъщност спираш и си никой. Ако не си взел медал от Олимпиада, си никой. А как успяваш ти така да се социализираш, че ти винаги си някъде, винаги правиш нещо, винаги... Как го съчетаваш това с спорта? Може да те видим в телевизионни формати, след това може да видим, че организираш кампания, може да видим, че ти непрекъснато правиш нещо. В нито един момент не си даваш на 100% почивка. Как успяваш да издържаш на такива обороти? Това не е нормално, не е човешко. Не е човешко, според мен много хора го правят. Всъщност аз така почивам. Трябва да разнообразя с някакъв друг вид дейност, за да си почина, защото ние всъщност това еднообразие постоянно в залата. И затова гледам различни заснемания на видеа, обработка и всъщност в почивното време гледам да правя по-различни неща, по този начин разтоварвам и в същото време и да се обогатявам по някакъв начин. Това е, точно това е важното при теб. Според мен, че не спираш да надграждаш себе си и като личност, докато вървиш в същото време паралелно и със спорта напред. Ами да, защото спорта ще спре. И пак казвам, ако не вземеш медал от Олимпиада, общо взето си никой, каквото съм световна шампионка. Спирам и ще бъда забравена. Кажи ми сега за твоето влечение към заснемането на кадри, към заставането пред камера. Защо? Как усещаш, че това нещо е твоето друго ампула, твоето друго аз, така да го кажа? Това толкова много ме зарежда и всъщност ми е едно от най-приятните занимания извън бокса. Аз съм любител, нали? В никакъв случай все още не съм се научила, но определено след бокса ще обърна доста по-сериозно внимание на това. Харесва ми да съм пред камера, харесва ми аз да снимам, харесва ми да обработвам и всъщност да, тази сфера ми е определено много приятна. Според мен, след като приключат нещата с теб в спорта, ще има една такава надпревара, кой ще те вземе, защото в нашия българския спорт хора, които чак толкова да са... Аз можех съвсем спокойно да пусна и двете камери и да те оставя само ти да говориш. Ти със сигурност щеш да оплатиш един половин час без никакъв проблем. Такива хора се търсят и се ценят, защото са не само център на внимание, а и с това, което правят, държат да помогнат на някой друг, да съдействат на някой друг. Такава ли беше идеята ти, когато направи благотворителната кампания? Очакваш ли всъщност тя да стане кампания в истинския смисъл на думата или просто искаш в началото да направиш нещо добро? Ами първо се свързаха с мене, ако мога да се включа и да помогна на Йорданка Митева.
да съберат някакви средства. И всъщност идеята беше моя да направя търг с спортисти, тъй като все пак имам доста контакти с спортисти изявени. Треньора също ми помагаше с, от неговото поколение, контактите с спортисти. И всъщност се превърна в нещо страшно мащабно. Аз не очаквах чак толкова, толкова много спортисти. За съжаление, тогава не успяхме да съберем цялата сума. Дори не знам дали вече е събрана. Всъщност трябва да разбера. Но беше много приятно, че комуникирах с толкова много спортисти. И всъщност всичките, нямаше човек, който да ми откаже. Което за мен беше най-хубавото нещо, че всъщност всеки е готов да помогне и да направи добро. Това накара ли те малко повече да повярваш в хората, в спортистите, че са носителите на доброто? Аз вярвам винаги в хората. Даже много приятели са ми казвали, свали си розовите очила. Цветът не е добър, но аз им казвам, не, напротив, добър е. Аз го виждам така и аз търся доброто. Това ти е така природно зададено или, или ти така си решила, че ще обръщаш внимание само на добрите неща? Че негативните не те интересуват, не те касаят? Ами не знам, всъщност от малко съм така, може би ми е природно заложено или просто аз съм избрала. Защото така наистина светът е по-хубав. Всъщност аз по този начин си го правя моят свят по-хубав. И всъщност моето съществуване е по-приятно. Когато обръщаш внимание на хубавите и положителните неща, те привличат точно това. Мислиш ли, че това ти помага и в търсенето на спонсори? Защото голяма част от състезателите няма как да се подготвят сами, няма как да разчитат само на средствата, които получават от съответните федерации и се обръщат към спонсори. В твоя случай имаш ли нужда или те самите намираха заради това, че си толкова силно развита като личност? Ами всъщност до сега, които спонсори съм имала, всичките те са ме намирали. По един или друг начин, чрез хора или те самите лично. Не знам, сигурно заради усмивката. Колко важно е това? Колко важно е тази подкрепа? Да усещаш, че имаш малко по-солиден гръб, когато се готвиш, когато ти трябват средства за подготовка, за възстановяване, за добавки, за каквото и да е. Еми, много е важно. В крайна сметка парите са най-важното нещо. Нали, не най-важното, но без тях просто нищо няма как да стане. И за да тренираш пълноценно, всъщност ти трябват и средства. Да си храниш правилно, да се възстановяваш. Изобщо, в смисъл, всеки се нуждае от това. Питам те, защото голяма част от хората, които гледат конкретно моя канал, моето предаване, са спортисти, които са в началото на своята кариера. И ме, понякога ми задават такива въпроси. Как да си намеря спонсор? Как да... Обикновено това, което аз им казвам, е да слушат вашите съвети. А иначе начина е да постигат успехи. Няма как да привлечеш... Ами да, аз мисля, че единствено успехите, това е ключовото. И всъщност след успех и вече си някакво лице в спорта и тогава започват да те търсят. Всъщност аз до сега не съм намирала и аз още не съм си отговорила на въпроса как да си намериш спонсор. Всъщност не съм сигурна каква е формулата. Но, примерно, на мен е това, което най-много ми харесва, дори не е финансовата помощ, която получавам от тях, а всъщност отново се връщам към заснемането и снимането, че на мене ми доставя супер удоволствие да ме снимат, аз да снимам, аз да правя, да направя реклама, да направя видео, което да кача в социалните мрежи. Всъщност, на мен е, дори това ми доставя много повече удоволствие от самия спонсор и работата ми с него, отколкото самата финансова част, която получавам. Тоест всичко останало е само бонус за теб. Да. Вярвала ли си някога, така в началото, когато стартираше кариерата си, първо през единия спорт, после през другия, че ще бъдеш чак толкова успешна в това, което правиш, че ще бъдеш чак толкова притегателен център, че ще можеш да мотивираш толкова много хора около себе си? Не, до такава степен със сигурност не, особено както бях в неолимпийски спорт, всъщност там почти е невъзможно да станеш чак такова лице. В началото беше много трудно с тейквондото, защото според мен аз нямах талант там. А всъщност всичко беше с много труд, усилия и всъщност някаква малка спортна злоба към брат ми, на който всичко му се получаваше много лесно, а пък аз трябваше да се труда и да се доказвам, че мога да успея. Там минах през доста препятствия, смисъл... Побеждавах на републикански първенства, но на големи състезания отиваха други, защото казваха, че те са по-опитни, имат повече опит и всъщност аз много години наред се борих, за да мога да отида на състезание голямо. И после случайно смених спорта. Баща ми има голяма роля в това. Той много обича бокса и искаше с бокс. И всъщност една вечер дойде и ми каза,
Да, такви пари може да извадиш тази година, ако вземеш най-големите медали, които може да вземеш от тайкондото. И аз му казах толкова. И той каза, добре, аз ти ги вадя тези пари, ти ги давам. Искам да опиташ с бокса. И аз казах, да, но аз имам едно републиканско. Бях на две градски първенства, едно републиканско, на което бях станала първа, но към сега това, крайна сметка, може и късмет да е. Не, гаранция, нали? Не. Да, аз имам 5 тренировки по бокс. И му казах, да, де, но аз те първа трябва да се доказвам. Той вика, няма значение, ние сме за тебе. Да, малко разочаровах всичките треньори и ръководство в тайкондо, защото всъщност толкова години те се ме изградили като състезател и реално аз в един момент им казах, че сменям спорта. Не ми беше приятно, защото чувствах, сякаш ги предавам, но това си беше моят избор, защото аз исках да участвам на Олимпиада. И затова трябваше да избера спорт олимпийски и избрах бокса. Първото ми голямо състезание беше Европейско първенство, където загубих с тогава бяла палка. Тогава играхме 4 рунда по 2 минути и бяха равен брой точките и всъщност първата среща загубих. И тогава си спомням, баща ми по телефона каза, много е лесно, тати носи, мама меси, а ти нищо не правиш. В смисъл, много ми беше гадно тогава, защото аз всъщност до тогава пари не съм изкарвала. Тоест, до тогава, до 23 годишна възраст, родителите ми ме издържаха, защото те държаха да уча и да тренирам. Тоест, аз само това правих и всъщност ме беше много гадно, защото аз смених спорта. Тоест, от върха на единия спорт отидох в напълно нов спорт, но пък много бързо стана. Същата година, още ноември месец, завоювах световната титла. Може би съм имала и късмет. Не знам, стекли се нещата, правилният момент, точното място. Тогава какво беше обаждането след това? Тогава беше много по-положително. Да, не, в смисъл това беше веднага, докато беше ефектиран от загубата, но нали, след това, разбира се, не е бил с такова отношение. Винаги са ме подкрепили. Ти си първата спортистка, която ми гостува, която си признава, че в основния си, първия си спорт, с който е започнала, е усещала, че няма талант. Повечето се оправдават с някаква контузия, или някакво състезание, което не им се е получило, ти си първата, която казва, че усещава, че всъщност няма талант за това нещо. Как? Защо си толкова честна и откровена? Много хора биха го прикрили зад нещо друго, зад нещо. Така го усетили просто? Така усещаш, че, така го усещаш, че не си за това нещо? И когато стъпих на първия път на ринга, боксовия ринг, всъщност там се случваше много по-лесно всичко. В смисъл, то просто се случваше. Аз дори не се замислях и го правих. Наистина, може би заради всичките тези години от тайкондо, но според мен тук много по-лесно ми се получават нещата. Защото едно нещо, ако съм искала на тайкондо да го направя, трябва да го повтарям стотици пъти, за да се получи. То, примерно, дори не се знае дали ще се получи както аз искам. А тук не знам, как не се, лесно. Как, в началото имаш ли момент, в който тръгваше и с краката да работиш? Или? Вечния въпрос. Ами, не, аз да питам, защото аз имам съотборници, които, да речем, са минавали от самбо към борба. И аз съм виждал как върху мен са се опитвали да ме хванат. И аз питам, какво правиш? Къде ме хващаш? Какво правиш? И те казват ми, това е навик, който ти като си го тренирал цялото си детство, първите ти 10 години са минали там, то това е като навик да го направиш. Затова те питам. Ами не, никога не ми е идвал да ударя с крак. Аз в тайкондо играх обратен гард, всъщност, защото основно ползвах силния си десния крак отпред. И тук реално играя прав гард, т.е. няма нищо общо. Като застана обратен, ставам тайкондистка, като застана прав, ставам боксерка. Ти сама си блокираш, няма как да... Да, и не ми е идвало, да. Просто не ми е идвало. Да. Какво най-вече промени Петър Лесов? Разбрах за чисто спорт, но с теб сме си говорили, нали, за заставането за левия, за, да, да, за десния. 10 секунди. Да. Но какво промени най-вече в настройката ти, по-скоро за срещите? Защо след неговото, след като започнахте да работите заедно, видяхме следващото ти ниво, така ако може да се каже? Значи Петър Лесов за мен е много различен треньор от всички треньори, които досега съм била, защото е много човечен и много добър. Значи изключваме професионализма, изобщо успехите като боксьор, като треньор и изобщо погледа му, там в смисъл няма спор. В смисъл професионалист от всякъде. Но е много човечен, аз много пъти съм казвала. Примерно, аз се чувствам изморена. Голяма част от състезателите, ако се почувстват така, започват, ох, това му боли, не мога да тренирам днес. Ох, главата ма заболя, стомаха ма заболя и в смисъл почват да си измислят дори причини, за да
почиват. А аз отивам и му казвам: тренер, чувствам се изморена, искам да почивам. И той ми казва: добре, почивай примерно след обеда или почивай днеска и утре, други ден те чакам готова в залата. Мисъл, има страхотно разбиране от негова страна, което за мен е най-важното, защото той знае, че аз като тренирам, тренирам на 100%. Като съм изморена и не ми се тренира, аз ще му кажа. Нали, то, не да не ми се тренира, ами ако съм изморена, не се чувствам добре. И винаги ме е разбирал и за мен това е най-големия му плюс. А как се постига тази синергия между двамата? Колко време ви трябваше да си напаснете характерите, може би, да... Вероятно е взаимно компромиса понякога, когато все пак има и напрежение в спорта. Не е само всичко да върви така по ноти. Ами всъщност всичко може би благодарение на него, че е много спокоен и винаги ги приема и дори някой път аз, защото съм по-емоционална и когато примерно съм изнервена покрай състезания, като наближи, ако свалям килограми и всъщност някой път съм дори доста рязка в изказвания и в поведение, но той винаги си замълчава. И после дори ми казва: да, не беше права. Аз му казах: да, не бях права. И той ми казва: да, знам, разбирам те, аз също бях така. Едно време, когато се измориш, вече самата преумора те кара по различен начин да реагираш и да действаш. И всъщност той отстъпва. И всъщност, може би, за това самата връзка е добра. Защото той отстъпва. Аз не бих казала, че отстъпвам. Да, поставям се на негово място понякога, но като цяло той е ключовия в добрите взаимоотношения. Помага ли ти, когато имаш прекалено много успехи, да оставаш здраво стъпила на земята, да не... Ти по принцип си достатъчно уравновесена, но една от най-важните задачи на треньора е как се справя след поражение и след победа. Така както е важно след загубата да се намеси и да те успокои, така обаче е важно и след победите да ти каже: имаш още на къде да се развиваш, имаш много по-голям потенциал, продължаваме работа, така, така, така. Има ли го този момент? Да. След победа почти никога не е доволен от мен. Също сега на странджата за първи път... Не, за първи път беше една степен доволен от мен, което дори аз не очаквах, нали, че се е случило. А след загуба, когато и двамата сме много разочаровани, по принцип аз успокоявам него. Тук е малко обратното. Да, той е много емоционален, прекалено много преживява всичко. И аз му казвам: тренер, спокойно, нали, нищо не е станало. Да, и аз много исках. И всъщност, може би, аз успокоявайки него, успокоявам и себе си. И се получават нещата. Просто си представих картинката, като ти току-що си загубила, обаче трябва да успокояваш него. Да. Ами да, случва се често, защото е много по-емоционален. Да, спокойно е, живота продължава, голяма работа. А чисто спортно, какво промени? Сега вече можеш да кажеш. Спортно? Да, спортно опитва се все още, нали, да вдигна гарда колкото може. Да, но това мисля, че не се получава, поне от хора, които ми казват отстрани, защото аз и мисля, че игра с дигнати ръце, но явно още не са дигнати. Всъщност, но най-може би голямата промяна е левия прав. Те, както казват, левия прав вече ще е като на Петър Лесов, защото той едно време е имал страхотен ляв прав, с което всъщност си е печелил почти срещите с левия прав. И в началото започна да ме учи, но като начинаещ боксер. Дени ръцете ляв-прав, ляв-прав. И всъщност в продължение на много време аз правих само ляв-прав. Тренирах само ляв-прав и защита. Другото, което е защита. Никой не обръща внимание на тренировките за защита. Да хваниш удара, да се защитиш, да направиш отклон защита. Там е, давай, напред. Ляв-десен, ляв-десен, ляв-лъпъркът, крушета, биеш всичко. Само атак. А всъщност той наблегна и на защитата, което според мен е много важно. Защото аз, моята защита е било, може би, просто някакъв усет и скоростта и краката. А всъщност сега той ме учи и на защита, и на левия прав, който според мен вече ми е променен определено. Мислиш ли, че това е което понякога отличава много добрите боксьори от отличните боксьори, добрата защита? Защото и Флойд Мейуедър е давал много пъти такива интервюта, Тайсън Фюри също. Ако вземем за пример чуждестранни състезатели, и те казват, че реално без защитата е нямало по никакъв начин да достигнат нивото, до което са стигнали. Ами да, аз мисля, че защитата е най-важното. Защото всеки може да бие ляв-десен. Мисля, дори да хванеш някого от улицата, за една седмица ще го научиш да бие ляв-десен. Само че отсреща, като му пуснат удар, всеки удар ще влиза в главата.
Тоест, най-важното за един добър боксьор е защитата. Може би не само боксьор, а всички бойни спортове. Понеже обобщаваш и аз да обобща. А усещането за дистанция, това е нещо, което се тренира, може да се надгради или по-скоро трябва да си го имаш като усет вродено? Даже не знам как да отговоря на този въпрос. Може би до някаква степен трябва да го имаш, но сигурно и си тренира с времето. Не знам. Не си има проблем с това нещо. Ами всъщност ние тренираме с Петър Лесо дистанция, защото той това ми казва, че всъщност съвсем малко още трябва да скъса дистанцията, за да почнат вече съвсем всички удари да влизат както трябва вече и плътно, т.е. да не са само пипащи и докосващи. Така че ние тренираме, да, крака да стъпни, т.е. за да не ти увисне тялото напред, нали, такива технически неща, но според мен е това с усета за дистанция и тайминга са две неща, които може би или ги имаш, или ги нямаш. Ти ги развиваш, но се развиват до една степен. А то всъщност това са две от най-важните неща. Ами да, но мисля, че са вродени. Мисля, че си има деца, поне където гледам, те... Има си деца, които просто си го могат. Интересно, това е много интересна тема, защото голяма част от спортистите по нея са много раздвоени. Някои от тях казват, виж, иначе звучи елементарно темата, но всъщност не е така. Защото ти, ако имаш усета за дистанция и точния тайминг, ти имаш вече на база на какво да градиш и там вече можеш да научиш елементарните неща, да. които ти казваш. И се получава една завършена картинка. Интересно, някои от състезателите, които ми гостуват, пък казват, че те с течение на времето са го освоявали, че не са го имали в началото в никакъв случай. Не знам, според мене са го имали. Просто не са го осъзнавали. Просто са го усъвършенствали. То разбира всичко с тренировки става. То имаш, колко да имаш. Нали, ти трябва да го развиеш това нещо. Така че според мен първо го имат в себе си и след това го развиват. Каза за килограмите преди малко. Сега намери ли си, това ли си е твоята категория категорично? Тук ли се усещаш най-добре? На финала на странджата изглеждаше така сякаш... Така си се родила, толкова килограми. Изглеждаше си точно в рамките, които трябва. Ами аз още от 2014 година знам, че това са моите килограми. Всъщност и тогава на 54 килограма станах световна шампионка, но до сега не беше олимпийска категория. И всъщност трябваше да избирам къде да играя. В Рио бяха 51 и 60. 60 са ми прекалено много като категория. 51 ми бяха малко, но реших, че там ще пробвам. И всъщност свалях на 51. В Токио 57 беше включена в олимпийската програма, но и 57 ми идват доста килограми като състезателни. Всъщност това са ми нормалните килограми, но както аз се шегувам, коледните килограми са ми това. Да. След хапване и почивка. 54 определено са ми състезателните. Всъщност аз с тренировки почти без ограничение свалям 2-3 кг и съм супер. Изпревари малко следващия ми въпрос. Как, имаш ли специфичен начин, по който си ги сваляш килограмите? Оставаш ли ги за накрая и ги сваляш рязко или правиш постепенно сваляне? Кое е по-лесно? Сега в случая говорим за 3-4 кг, не говорим за 10-15. Защото оттам идва всъщност разликата. И там някои от моите приятели, състезатели, ММА състезатели, се налага да правят това постепенното намаляването на водата до нула накрая, за да може да изхвърлят абсолютно цялата вода преди кантара и за да могат после да възстановят по-безболезнено, така да се каже. Да, за ММА и за спортовете, които имат един кантар, като повечето бойни спортове, това може да стане. До намаляне водата на нула и много голямото сваляне за малко време. Но за бокса, тъй като ние имаме кантар всеки ден, в който играем, и по принцип състезанията са ни разтегнати до около 10 дена, т.е. 10 дни може да имаш кантар и трябва да си горе-долу в тези килограми, така че постепенното сваляне и всъщност поддържане на тези килограми. А от гледна точка на хранене, какво променяш, да речем, когато си в седмицата на странчата, колко по-различно е храненето ти? Имаш ли специфично съотношение на протеин, въглехидрат, мазнини? Има ли начин на подготовка, който си следваш през годините? Или се опитваш... Непрекъснато има нова информация, нови начини. Опитваш се да надграждаш в това отношение или си имаш твой си начин, който си използваш? Ами, може би си имам изграден, всъщност съм лук, не съм чела толкова много. Основното е като при всички намалям накрая въглехидратите. Особено вечер.
Мисля, тогава вечер дори без въглехидрати, основно някакво месо и салат. Като цяло това ям вечер преди състезание. Понякога не ям преди кантара, в зависимост колко килограма съм. Аз не мога да смятам калориите, много ми е трудно. В смисъл, дори ми е много трудно да преценя колко калории горя на тренировка. Всъщност аз не мога да тренирам с часовници и работи. Ние сме съркавици, т.е. не работя с калории, а само с грамаж. Аз така съм си свикнала още в началото. Всъщност колко горя на тренировка, меря се по 5-6 пъти на ден. Кантара ми става най-добрия приятел. Изчислила съм вечер колко горя, около 500 грама. И всъщност след тренировка меря се, изчислявам колко трябва да хапна, колко ще изгора и всъщност всеки следващ ден да съм примерно с 100 грама по-малко. Но почвам да свалям примерно един месец. Тоест, реално без ограничения. Успявам от една да ги страна, това, че имате кантар всеки ден, може би може да се отчете като минус, като нещо негативно. Но от друга, това е което ви поддържа на максимално професионално ниво, защото ти, ако си истински професионалист, не можеш да си позволиш да се отклониш кой знае колко от категорията си. Но пък ето ти, като направи паралела с ММА, там реално ти можеш за 24 часа, даже повече, може би 30 часа, ти можеш да върнеш и 10 кг. Ами да, така беше в тайквондо. Имахме един кантар и почваш състезанието след това, примерно 3-4 дена. И аз също съм сваляла тогава за 51 кг и вече на самите срещи аз съм 55-6 кг. Налага ли ти се да ползваш сауна, да ползваш... Ами да, понякога правя сауна, защото просто ми е приятно, но избягвам да свалям килограми с сауна. По-скоро за възстановяване и горе от 10 дни преди това не правя сауна, защото умеквам, скапваме и всъщност не съм толкова здрава, не се чувствам толкова силна, просто ме умеквам. А тренировките как ти се променят с наближаване на състезанието? В извън състезателен период, вероятно не тренираш дворазово всеки ден. Може би след това се в последните няколко дни се дава и малко почивка на организма, за да може да не се стигне до контузия. Ако е в съчетание с свалянето на килограми, може да се стигне до контузия, която много трудно може да си оправиш. Значи, преди състезание, тренировките са най-хубавите тренировки. Защо? Защото са най-кратки. Всъщност ние отиваме и правя примерно 4-5 рунда, ми е цялата тренировка. Т.е. колкото малко килограмите да направим, с треньора примерно правим лапи или чувал или бой сянка, но примерно правя 3 рунда на макс. Т.е. с едно изигравам среща и си представям противниците и другото ми е колкото само за зависимост от килограмите. И така че ми е най-готиното, защото аз не обичам да тренирам много. А иначе като време, в извън състезателните тренираме около час и половина. Да, час и половина. Не тренираме повече. Това е Петър Лесов и аз сме на едно и също мнение. Да тренираме малко, но качествено. Малко, час и половина. Малко, час и половина, но има боксьори, които тренират по 3 часа. Те загряват по 45 минути, аз загрявам 10 минути. По-бързо. И отивам, искам просто бързо, максимално, на много високо темпо, много висока скорост, да свърша всичко и да се прибера. В смисъл, аз така съм устроена. Той каза, че едно време е бил по същия начин и той. Всъщност, може би е много сходно, когато той е бил състезател и сега аз. И в поведение, и в настройка, и във всичко. На Белмикен началото на годината правим базисен лагер, когато тренираме повечко. Тогава правим рундовете са по 4 минути, тогава правим около се събират с боя сянка и основната част около 15-16 рунда на тренировка. Всъщност доста утекчително за мен, като време. Аз обичам кратките и бързи неща, както и когато трябва да тичам много дълги разстояния и с това цикличното, еднообразното направо ме съсипва. Добре, че е музиката, това е моят спасител, когато трябва да тичам дълги разстояния, аз обичам по-кратките. След състезания по принцип винаги ми дава почивка. Зависимост от кога ще е следващото състезание, може да е примерно само 2-3 дена, може и да е една седмица или 10 дни и след това отново сме в залата. Сега сестранчата, починах си 4-5 дни, след това направихме една седмица с по една тренировка на ден и всъщност от понеделник започваме по две тренировки пак на ден. Аз бях малко като журналист на YouTube канала, хаштаг Backstage, къде го бяхме направили. Еми, разкажи ми. Ето сега можеш да разкажеш в рамките на това, ама не, той вече не е активен. В смисъл, не работим. Нищо, разкажи се това нещо като приключение.
Какво беше за теб да си ти да си главното действащо лице? Готино. Вие бяхте, аз и Вет и Кузманов. И Вет Горанова, да. Първо и Кузманов, после Кузманов спря да бъде към нас. Станахме си Вет. Елица Янкова беше като журналист. А, така, аз ето това помня, да. Да, и всъщност ние останахме, но не се доразвиха нещата. Да. А какво беше да си вече в ролята така на... Същото. Забавно. В смисъл, готино. Да, задавам им въпроси. Лигаве се. Беше якото, че всъщност ние пробвахме спортовете, което беше много яко. Ами да, нали трябва да е забавно. В смисъл, аз винаги ги обръщам към забавната част нещата. Да, да. Но беше яко, че пробвахме спортовете. Спомни си, там джудото, хвърляхме се, хвърлях чучу. Беше готино, ама, да. Има и колеги такива, които те държат не така като мен тук да седнат в някаква стая и да говорят с спортистите, а те искат да отидат там на място. Естествено, те имат екип, не отиват сами да се снимат. Нали? Да. Хвърлиме сега тук за 4 точки и хвърлиме за 5 точки. Но, да знам, аз си мисля, че в такъв формат, когато седнем и говорим, когато няма никой друг, което е много важно, човек може да си подели... Аз за това така съм си кръстил предаването. Може неформално, спокойно да си сподели неща, които иначе пред телевизия, пред медия няма как. Да. Плюс това, основната причина да го направя е, че във всички медии, в които съм работил, ми казваха, имаш 8 минути или имаш 10 минути. Е, добре де, идва при теб състезател, който е състезател от, както беше с Валя Райчев, състезател е бил 35 години, бил е олимпийски шампион. 7 минути. След това треньор, след това. И аз трябва да го събера в 7 минути. Е, как да стане това? Аз какво да не го попитам? Какво трябва да махна от това? И затова, ако си забелязала телевизионно, много пъти се случва така, че все едно гледаш едно и също интервю. Той гостува в много телевизии, но естествено те изкарват само това за олимпийските игри, само най-големите постижения, нали? Mm-hmm. Само най-съществените неща. А един човек всъщност е много по-интересна личност от тия 7 минути. Искам след време да правя точно абсолютно, това. Да изкарам малко, искам детското. Нещата, които не са чак какви толкова са като известни. Хора. Да. Защото аз не ги познавам. Имам от Петър Лесов една книга с олимпийските шампиони и медалисти, всъщност всичките, смисъл много готино. Аз там запознах с повечето хора на снимки и прочетох нещо за тях. Ами аз не ги познавам. Виждам ги по улицата, аз не ги знам сега как изглеждат. Мисля, те хората ги знаят, едно време снимката и сега са забравени. Особено ако не са останали в сферата на спорта и да бъдат треньори или да бъдат шефове на федерация или изобщо да са в спорта и да бъдат показвани по медиите, те са забравени. Това е най-неприятното нещо, което може да се случи с един спортист. Аз много пъти съм си говорил с известни големи наши спортисти, някои от тях починаха и на тях това им беше най-голямата болка. Че на края на живота си всъщност умират в просто като забравени хора, като все едно, че нищо не си направил, все едно, че нищо не си постигнал, а ти си дал целия живот. Да. Здравето, живота. Всичко си си дал. Всичко си дал. Личният живот. Ами да, това е всъщност най-тъжното. Най-тъжното е, според мен, малко българите не могат да оценят постиженията на хората и това, което са постигнали. Примерно, отивам в чужбина и казват, тя е световна шампион. Ама те хората почват на ръце да ме носят, аз такова уважение от тези хора. А идваш тук, един път станава голяма работа. Примерно, и нещо от този сорт, че кажат. Тоест, хората не го оценят това нещо. Те дори не могат да оценят какво сме направили, всъщност труда и пътя, който сме минали. И каква е жертвата, която дават. Да, но в крайна сметка всеки гледа себе си. Те си имат тяхни трудности, така че ние също не можем да се поставим на тяхно място. Аз си мисля, че малко социалните мрежи създадаха едно такова впечатление в хората, че всеки може да направи всичко, което от една страна е супер за мотивация, но от друга страна създава много лъжлива представа на хората за ситуацията. И когато после те се... мрежи много големи буксори и буксорки, виждам. Да, и когато после се пробват в действителност, виждат, че не е толкова лесно, че няма нищо общо с това, което са си представили. Да. Че нали в YouTube не можеш да станеш боец. Трябва да станеш, като си качиш на ринга и ти на чупат канчето.
Ей, мама, станеш боец-инфлуенсър. Да. Така че... Това е безкрайна тема. Там ще си... Това е дори тая тема, не мисля да я засягам. Нека всеки си инфлуенсър, да, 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 колкото си иска. Еми, всъщност ние спортистите сме инфлуенсъри, да? Да. Не, по но, някакъв начин. Но вие сте известни с, да, с нещо, което си заслужава. Да. А не сте известни с това, че сте известни. Защото в България има много хора, които са известни с това, че са известни. На мен ми се беше обидило някакво момиче, не мога ти кажа дори как се казва, което е участвало в формат телевизионен, не знам в какъв телевизионен формат. Аз нямам време да гледам телевизия, нямам никакво свободно време. И ми се беше засегнала, че не аз знам коя е, защото тя ми изпрати покана за приятелство, аз я приех, нали, защо да не я приема. Виждам, че имаме 68 общи приятели. И тя очакваше някаква реакция от моя страна, аз не знам кое е това момиче. И после оказа, че тя била известна. Ми аз не знам, че е известна. Аз като е на телевизия, как да разбера? Абе, то днеска много относително това понятие е известен. Те да. Много известни станаха. Да, и то без да има кой знае с какво. Да. Кажи ми, искам да минем през тая тема. Знам, че не е приятна, но кажи ми за Олимпийските игри. Кои удете? Кажи ми за Токио. И ми кажи как ние тук не можехме да се поберем в кожата си от това, което стана. Как го изживя ти това нещо? Но най-вече ме интересува как успя да го преодолееш. Защото ти се справи и с това нещо и продължаваш. Много хора на това място биха казали... Аз казах. До тук. Още в началото казах, да, че спирам. Че наистина не виждам смисъл да продължавам. Защото според мене и според други хора до някаква степен бях ощетена на Олимпийските игри. Ще те поправя, може... според всички хора е така. Според да. Въпросните съди не е така. Те са единствените да. На този свят, които не видяха това, което ние видяхме. Аз търся вината и в себе си, нали? Като мина време, че може би е можело повече да покажа, но... Това не е лошо, но не е когато не е вярно. Да. Защото, да, не е лошо да си широко скроен човек и да си потърсиш вината в себе си, но не можеш всеки път да си търсиш вината в себе си, когато нещо толкова очевидно се случва. Но всъщност, знаеш, всъщност се получи много добре. Защото тогава ми писна от всичко. Казах, няма да се занимавам повече. Макар, че аз просто обичам бокса и обичам да съм в залата и да тренирам. И тогава казах, не искам да се занимавам. Всъщност, треньора ми и един разговор с Стефка Костадинова, която много хубави думи и мотивиращи ми каза, ме накараха да остана. И той ми каза, бе, има 3 години. Даже не са 4 сега. 3 години има, остани. Викаш, ще остана, защото той също искаше да спира вече. Каза, че се е изморил да бъде треньор, но каза, че ще остане до Париж. И всъщност сега е много по-спокойно. Всъщност вече не ми е чак така фикс идея Олимпиадата. Разбира се, това си ми е мечтата. И ще се труда, и ще направя всичко, което е по силите ми, за да си я сбъдна. Но в крайна сметка вече не ми е фикс идея, не ми е на живот и смърт. Дали ще спечеля медал от Олимпиада, дали ще се представя добре. Няма значение, реших да се наслаждавам на момента и всъщност, което е най-хубавото, че аз бях изгубила насладата от тренировките. И самия бокс, и самите тренировки, вече беше станало всичко като работа. Монотон. Трябва да постигнеш тук успехи, там олимпиадата, само та олимпиада, всъщност ти живееш, спиш, дишаш, ядеш, всичко се нарича олимпиада. А сега не е така. Сега реших, че аз просто ще се... наслаждавам на това, което правя. Аз си мисля, че самите хора не осъзнават какво направиха сега с това нещо, с начин, по който те ощетиха. Те, ако са си мислили преди това, че си заплаха, сега според мен просто не осъзнават какво ги чака след това. Възможно е, да. Хубаво е това. Много е хубаво. Много е ценно това, че намираш позитива в това, което се случва. Пак продължаваме твоя си начин на възприятие на нещата и така нататък. Защото може би сега откриваш ново ниво на мотивация, което преди не си подозирала, че съществува, че можеш да го достигнеш някой ден. Да, ще мина към майсторското десетилетие. Те, нали, казват за бойните изкуства 3 десетилетия. Първото учиш основите, второто надграждаш и вече третото е по-възвишеното. Мисля, че отивам към него. А какво беше Токио като приключение за теб? Ако оставим на страна за малко чисто спортния аспект, повечето от вас ми казват, че е било нещо сблъсък с цивилизация, с реалност, която реално е много различна от нашата и че всъщност са се обогатили и като личности заради това, че са били там. Аз бих казала, че нямах сблъсък с нищо, освен маските и проверката
всяка сутрин с тестове. Плюихме в едни епроветки. Да, само това ми е много гадно. Покрай тази пандемия ние бяхме затворени и всъщност не можахме да видим една съвсем различна нация и изобщо култура, която аз бих искала да опозная. И може би някой ден ще се върна до Япония, но този път на екскурзия, а не по работа. И за съжаление, покрай пандемията не можахме да излизаме. Всъщност с автобуса караха ни до залата, веднага ни връщаха в Олимпийското село. И след като приключиш състезание, до 48 часа трябва да напуснеш Олимпийското село. Така че ми беше доста бърз моя престой. Военизиран. Да. И всъщност не бих казала, че съм се запознала и сблъскала с тяхната култура. Но пък би искала, както каза. Така, да, че... бих искала. На мен треньор ми беше дълги години, севернокореец. Така че определено азиатската култура и начин на мислене ми е интересен. Какво ще промениш в Париж? Какво ще бъде различно? Какво ще бъде различно в Станимира Петрова на ринг? Ще уча да се забавлявам. Без очаквания, без надежди. За да не страдам. Аз съм сигурен, че те не си дават сметка какво направих. Просто не знаят какво ги чака. Да, пак казвам, аз вече не мисля чак толкова за Олимпиадата. Мисля се сега, ето имам странджа, имам турнир. Или като кажа, то ще има свето. Не, не ме интересува, че ще има свето. Просто, че сега си много по-освободена. А според мен това е един от основните приоритети, предимства на един голям спортист. Защото начинът, по който те видях на финала сега на странджата, виждал съм те и преди в много добра форма, в много добро психологическо състояние, но така, с такава лекота, ако някой те гледаше за първи път, щеш да си помисли, че това е някакъв много лесен спорт или че съперничката ти е 10 класи под теб. Защото ти го направи, това, което ти казах в началото, ти го направи да изглежда лесно. Според мен, дори самата ти не осъзнаваш, че ти имаш и още едно следващо ниво. Ми, може би да. Какъв би бил твоя съвет към аудиторията, към тези, които сега искат те първа да се занимават с това? Всеки път си казваме с спортистите, които гостуват, че основната цел е не можеш просто да си съществувал в спорта. Добре е да си оставил нещо. Едно детенце да се е съгласило да тренира заради това, което е видяло в теб, ще си е заслужавал. Какво би казала на тези, които сега поемат по твоя път? Преди време, не помня преди колко години, имаше едно момиченце. Тогава се състезаваше за ЦСКА, беше при девойки и взимаха интервю. И тогава питаха всички състезатели, нали, кой е твой идол в бокса. И първо всички казваха Ломаченко, Мухамед Али, нали, всички тези. И изведнъж това момиче каза Станимира Петрова. И аз застанах така пред телевизора и заплаках. И той дори сега не ми се насълзяват очите, защото тогава наистина си казах, аз съм си свършила работата. Всъщност, аз това искам. Искам децата да спортуват, искам да бъдат здрави, да тръгнат по правилен път, защото спорта е наистина уникално нещо. Спорта учи на страшно много неща и един спортист, ако се е занимавал със спорт и е бил отдаден на това нещо, като приключи след това, с каквото и да се захване, той ще успее. Не мога да... Аз все още не мога да превключа. Да. Много ти благодаря за цялата тая емоция, която носиш. С всичко, което казваш, с всичко, което правиш. Надявам се наистина хората да усещат това, което казваш. Да разбират и да усещат това, което казваш, защото ти трябва да си национално богатство. Такива хора като теб трябва да се пазят. Благодаря ти за думите. Благодаря ти. Аз ти благодаря. Да.